Тракийският университет в Стара Загора започна новата учебна година. Осветиха православен храм в село Априлово. Старозагорка спечели шампионска титла по бадминтон. Госпожи и господа, добър вечер. 11 септември. Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Тракийският университет в Стара Загора посрещна учебната 2017-2018 година с 1120 първокурсници. Тракийският университет в Стара Загора тържествено бе открита академичната 2017-2018 учебна година. Тази година университетът приема 1120 първокурсници от 17 страни. Присъстващите бяха приветствани и от кмета на Стара Загора Живко Тодоров. Поздравявам ви по случай откриването на новата учебна година. Тракийският университет е едно прекрасно място, в което може да получите много знания за живота. Не пропускайте да го направите, защото всичко това, което ще натрупате тук като знания, е вашия ключ и порта към успеха в живота. В Старозагорската Алма Матер се обучават 10 000 студенти, 74 акредитирани бакалавърски и магистърски специалности, 70 докторски програми, 9 структурни звена от 700 преподаватели. Това заяви в академичното си слово по повод първия учебен ден ректорът професор Иван Вършин. Скъпи първокурсници, добре дошли сред нас. Вие сте нашите нови 1120 студенти от 18 страни – България, Великобритания, Германия, Гърция, Ирландия, Индия, Кипър, Турция, Македония, Украина, Пакистан, Сингапур, Непал, Ямайка и други. Благодарение на нашите усилия, днес сте на първия си учебен студентски ден. Вече сте студенти в нашия Тракийски университет. С водосвет за здраве и успехи в церемонията по откриването участва и старозагорският митрополит Киприан, който преди това освети университетския храм Свети Патриархи в Тими и отслужи първа света литургия. Присъстваха още народните представители Георги Гьоков и Донка Симеонова, областният управител Гергана Микова, председателят на Общинския съвет Таню Брайков, директори на регионални структури и училища, представители на бизнеса, неправителствени организации и медии. Дълг от 6 милиона лева иска да вземе Общинската администрация на Стара Загора заради изгубено дело, заведено от изпълнителя на ремонта на квартал Железник. Искането ще се гледа от съветниците на сесия през септември. Сумата е необходима за разплащане на извършени или течащи в момента ремонтни дейности и за минимализиране на последствията от изгубеното дело. Подробности от интервюто с главния финансист Цанка Ганева. Ние така или иначе сме поставени пред едни обстоятелства, които най-малкото в една, не половината, но малко по-малко от половината си час, не сме даже и предвиждали, че може да ни се случи. Именно това блокиране двойно на средства, един път като плащане, един път като блокирана гаранция. И това наистина ни поставя пред едни обстоятелства различни от обичайните, така наречените форс-мажорни обстоятелства, които са елемент на закона за общинския дълг и които ни дават правото и възможността. Тези обстоятелства се вписват в дефиницията за форс-мажорни. Да поискаме кредитен ресурс, с който да минимизираме ефекта от тези неблагоприятни за общината последствия на този етап. И най-вече аз казах, за да се изпълним ангажиментите, които така или иначе една част от тях даже са извършени вече като ремонтни дейности от страна на избраните с обществена поръчка фирми, и в другата си част в момента се изпълняват. Така или иначе ние няма как да ги спрем, защото те са възложени и се изпълняват. Това, ако не го направим, би утежнило до голяма степен бюджета за следващата година и за последващата. И в
една преценка, която направихме в тази връзка, при лихвени нива от порядъка на 2-2,5% на годишна база, да. Това очакваме, че ще постигнем след процедура, в която ще изберем кредитната институция, и съвсем нормално да си облекчим тежестта от задлъжнялост. От една страна, за да сме и коректни към фирмите, с които работим, доставчиците на тези услуги. От друга страна, и за да можем по-правилно да разпределим тежестта през годините, а не да блокираме средства само в една или две години. Може би от опозиционно настроените общински съветници ще имате въпроси, че това ще утъжни по някакъв, на всеки кредит и някакво утъжняване. Да, разбира се, разбира се, така е, но... В този смисъл, но, минусите то, при поемането всички, на този то, при всички положения е утъжняване. Значи, дали ще утъжняваме 2018-2019, защото общо взето в рамките на тези години ще има, но в резултат на което пък ще трябва да потиснем много разходни отговорности, или ще утежним още 3 години след това, нали, но за сметка на това ще имаме малко по-голяма свобода да се посрещаме разходните отговорности за конкретната година в пълен обем, без да имаме някакво кой знае какво притеснение. Колко дългосрочен ще бъде? 5 години. За 6 милиона искате? 6 милиона, да, за 5 години, което представлява около 1,2 милиона в рамките на една година като плащане по главница. И смятайте, 2% и половина, нали, на годишна база първата година ще бъде между 120-130 хиляди лева лихвата. И това ще бъде всъщност тежестта, която ще поеме общината. Това във вашата скала на финансовите среди много ли? Или... Не. Значи, това е 1,350 милиона, даже да ги сложим, нали, с лихвите и такси и така нататък. Нали? Защото все още нямаме окончателен вариант на договаряне. Това представлява спрямо нашия бюджет близо 50 милиона собствени приходи. Така, някъде по-малко от 5%. А ние имаме реално възможност да поемаме дълг, който да обслужваме в рамките на 15% от собствените ни приходи. Така че това никак не е много, още повече, че всъщност общините, с които ние се съизмерваме, имат задължения в много по-големи размери. Има раздвижване на пазара за недвижими имоти в Стара Загора, съобщи в предаването Сутрин с нас главният финансист на общината Цанка Ганева. Изводът е на база повишения приход от данъка за придобиване на недвижимо имущество. Това стана ясно от отчета на изпълнението на бюджета за първото полугодие, който ще се гледа на септемврийската сесия. Вижте още. Възможно е тази година общината да приключи с преизпълнение на бюджета в приходната част. Някъде може би около 65% беше изпълнението на местните данъци и таксата битови отпадъци най-вече. А всъщност общото изпълнение е някъде от порядъка на 58-59% в рамките на първото шестмесечие. Тези проценти вече към днешна дата не са актуални. Към днешна дата изпълнението съответно отива някъде от местните данъци и таксата битови отпадъци е над близо 80%. По отношение на останалите приходи, процента е между 72 и 73 за различните видови такси и приходи и доходи от собственост. А можем ли да кажем, че можем да очакваме в такъв случай преизпълнение? Да, бихме могли да очакваме малко преизпълнение на заложените приходи по бюджета. Има такива данни към днешна дата, разбира се. Дай Боже всичко до края на годината да е наред. Разходите са превишени заради дело, което община Стара Загора изгуби от изпълнителят на ремонта на квартал Железник. Обикновено винаги в 6-месечието разходите ни са с някъде около 15-20% по-малко като изпълнение от приходите. За сега тази, не е така. Сега не е така, защото ни дойде колко този извънреден. Колко са като проценти? Местните ни дейности са изпълнени като разходни отговорности почти на 50%, нали, колкото е всъщност и
очакваното изпълнение. А за държавно делегиране тия процент е по-малък, някъде от порядъка на 45-50% са изпълнени разходните отговорности, но това е съвсем разбираемо. Къде са най-големите разходни отговорности? Най-големите ни разходи в първото полугодие, както обикновено, са в образованието. Там всъщност е голямата част, някъде над 38% от разходите на общия обем от разходи на общината са насочени към образованието. Социалните дейности са на второ място. Дейностите, свързани с поддържането на чистотата, уличното осветление, инфраструктурата, улици, тротуари и така нататък. Детските ясли, държавните дейности, свързани с администрацията най-вече. Това има ли промяна по отношение на частта разходи в сферата на образованието тази година? Да, ще има. В първото полугодие нямаше, но вече има нов размер на разходния стандарт в образованието. Той е завишен с 10% и тези средства са насочени към общините с решение на Министерски съвет и съответно с писма от Министерство на финансите са ни преразчетени взаимоотношенията с държавния бюджет в посока увеличение в частта образование най-вече. Тоест това са държавно субсидирани дейности? Това е държавно субсидирана дейност. Тези 10% за увеличение на заплатите ли става дума на учителите? Най-вече, да. В началото на годината от настоящия бюджет са разплатени дейностите по кръговото на булевард Цар Симеон Велики и улица Капитан Петко Войвода. Осветиха нов православен храм в село Априлово, община Гълъбово. Средствата за изграждането и изографисването на храма, около 100 000 лева, са осигурени от община Гълъбово. Министърът на образованието Красимир Вълчев присъства днес на освещаването на новия параклис Света Анна в Гълъбовското село Априлово. Гости на празника бяха областният управител на община Стара Загора Гергана Микова, кметът на Гълъбово Николай Тонев, кметове на населени места, заместни кметове, общински съветници и почти всички жители на селото. Искам да благодаря на жителите на село Априлово за настояването да го има, за нуждата да го има този дом, за ентусиазма, който проявиха и който се надявам, че се превърне в грижа за параклиса Света Анна. Тук е място да отбележа едно събитие, което надявам се, че ще остане в историята на община Гълъбово. От днес нататък няма населено място в общината, което да е без параклис или църква, според зависимостите на населеното място. Тук е място да отбележа, че управлението на общината в продължение на 3 мандата успяхме да построим 8 такива църкви, и параклиси. На път са да открием в село Помощник, на път е да открием в село Мъдрец, където е единственият храм, който е с дарение от господин Николай Михайлов. Там също има и съфинансиране. Иначе всички останали храмови на територията на община Гълъбово са изцяло изградени с средствата на общината и с една малка част от дарение. Искам още веднъж да благодаря, да честите на жителите на село Априлово придобивката и се надявам, че това е едно от най-значимите събития на селото. Честито! Негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан и свещеници от Старозагорската епархия отслужиха чина за освещаването на храма. Ще помолиме Господ да ни помилва, да ни даде своите благодеяния и ще се споменават за вечни времена всички дарители и благоустроители. И нека Божието благословение да прибъдва всяко върху вас, за да може с мир, с радост, с любов и Христово единение да бъдем в храма Божий. Амин. Честит и благословен празник за много и благодатни години! Първата копка на параклиса Света Анна беше направена на 10 февруари 2015 година от тогавашния старозагорски митрополит Галактион. Земята, върху която е построен, е дарение от община Гълъбово на Българската православна църква. Средствата за изграждането и изографисването на храма, около 100 000 лева, също са осигурени от община Гълъбово. Част от църковната отвара дарение от жители на селото и региона.
По случай освещаването, икони на църквата подариха министър Вълчев и кметът Николай Тонев. След ослужването на първата божествена света литургия в новия храм, гостите бяха нагостени с курбан, осветен от митрополит Киприан. Продължаваме с спортните новини. Професионален футболен клуб Берое привлече нов играч. Това е сърбинът Марко Адамович, който за последно е играл за кипърския Кармиотиса. Преди дни Берое постигна и първата си домакинска победа през новия сезон, наделявайки с 2 на 0 над състава на Черноморе в първи матч от програмата си от 8-я кръг на Първа лига. Резултатът бе открит още в третата минута чрез Педро Елженио. Второто попадение за старозагорци бе дело на Мартин Камбуров. Старозагорската бадминтонистка Мария Делчева спечели шампионска титла от турнир в Литва. Над преварата за юноши и девойки до 19 години Делчева се наложи безапелационно, без нито един загубен гейм. Бадминтонистката Мария Делчева спечели шампионската титла от турнир за юноши и девойки до 19 години. Надпреварата се проведе в литвийския град Клайпеда. Старозагорката, която бе поставена втора в схемата, победи на финала шведката Ела Сьодерстрион с 21 на 16 и 9 на 11 и в резултат отказ от страна на съперничката. В целия турнир състезателката от клуб по бадминтон Стара Загора и национална състезателка при девойките нямаше нито един загубен гейм. За Мария Делчева това е втори трофей за сезона след победата и на турнир в Гърция. Делчева води в европейската ранглиста за девойките с 345 точки преди успеха си, с който ще добави още 100 точки към своя актив. Женският футболен клуб на Берое Стара Загора започна сезона с разгромна победа на тима на Варна. Момичетата на Диана Колева се наложиха на съперничките си с 5 на 1. Женският футболен отбор на Берое стартира сезона с убедителна победа. Старозагорки се наложиха над футболен клуб Варна с 5 на 1. Момичетата на Диана Колева диктуваха събитията на терена през всичките 90 минути и не оставиха шанс на съперничките си. Новото попълнение на Берое Даниела Мореева откри резултата с удар в 12-та минута, но 9 минути по-късно гостите изравниха чрез Йоана Томова. В 32-та минута капитанката на Берое Нина Георгиева вкара за 2 на 1, след като от малък ъгъл прехвърли вратарката на футболен клуб Варна. 59-та минута Силвия Кефалова се измъкна от защитата на варненки и сама срещу вратарката покачи на 3 на 1. Две минути по-късно Кефалова асистира на Нина Георгиева, която се разписа за втори път, покачвайки резултата на 4 на 1. Крайното 5 на 1 в полза на зелено-белите оформи друго ново попълнение – Йоана Георгиева, разписвайки се в 79-та минута. В следващия кръг Беройки гостуват на новакът в групата Риал село Ковачевци. Гледахте новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg.